пада. Краченца, краченца. Ай сега носи лув. Гледа. Ема изкарай плочките. Изкарай тере копа. Сега да изкарам. Не, изкарай. Изчизвам. Аре, изкарай. Дай ще правя сега. Гей, стимай. Да. Айде, Дай, сега ще знаеш, ще пада. Спрях се забавно. Виж какво стана. Адидаските да снимам. Я дига. Ай, ще своя майка ти. Дай ли ти стола да направя нагаз, да? Да. И на стола и съм ли? Трябва да си изпочи. Трябва да чистам да се чакай. Чай, отсреща. Че малко ска се тениска. Ай, дигай, Снимай. Виж отдолу. Нещо лайно съм виждал. Ти ще трябва да го изрежем. Едното отдолу ще трябва да го изрежем. Някой друг да изкара нещо. Това е част от мъче. Да. Сега му пада. Чай да ми падне на гарен. Чек, ти трябва да се качи някъде. Да, определено. Сега и аз кофти. Прави. Гадните овци. Да, Давай, здравко. Сменихме гумите, сложихме полусликови. Петко, дайте и с пляскане. Може да стане обаче тук и неудобно да се хвата. Я, малкият Петко. Кой го няма да се Сега да обясним как пада. И ми своя големия град. Той да снимаш не е да махна долу. Не, ти силното на малчик е много покатано. Я напред и него да снимам. Да, и него да снимам. Аз няма някой да падне. Как червеното? Не. Не, госпожо, днеска из вас дайте да направите каквото искам да правя. Моля ви се. Сама сме тук. Сама сме за клипови готови. Петко съм на госпожата. Да, и съм напратил пада още. Много смешно. Много. Смей се. Айде. Напише малко. Това ще ме видите на още. Съпочвам. И чуих, няма стане. Не, трябва да плати. Виждаш ли го, братко? Ете. Мале.
Тук се вземаме, вие си. Колко е? Госпожо, снимаме видео в офиса това. Видео? Госпожо, ще правим филм най-корайите деца на света. Имам 50 кг крак, да. От мене? Аз съм само дал и ти го искаш. Той е килим, Аз съм ще разпадаш и... Той си го полеко това. Като гоши мъдре, викам, изкарай. Дей ще ме деформираш. Изкарай. Дай, отиди малко. Аз не съм човек, аз съм... Госпожо, от кръста нагоре да го гледат, от кръста надолу, дайте го гледат. От тук нагоре. Значи гледайте от тук нагоре, от кръста нагоре. Надолу нищо. Не ти тренира само за горна част. Я покажи ти само да изгрене. Грене, това хибе. На повече Как остава това? Госпожо, виж покажете. Да не си помислим, че като азисите си имплантирал там. Моите натурални, аз даже си ги барам. Колко натурални? Аз си ги барам. Ти си ги бавя! Ти си ги бавя! Вижте, дами и господа, и това е в час, хората пишат там и как се зумва, бе, майка му, бе. Виж пак направи ти да се набереш на ръка. Как? Не, мога да седя на една ръка, ако искаш. Той ако стоява на ръката. Ей, тъй, с кръченца и тъй. Дивата ли как е равно? А, ти да стоиш? Вижте. Единия гледа през прозореца. Не моята фаня обектива, човек. Чакай, яко снимайте, да видим, че моята фаня. То прави в момента видео, ама да. Тук едни седят тъй, ми се прави. Я чакай, те не моята фаня обектива. Фаща го, ама Няма място, ама... Хубаво, че е клип. Ама този клип снима по-далеко. То на снимка че няма да се виждаш. Ето, единия седи там. Третия... Да. Давай, аре, бе. Днеска, бе. Пак да не оправим епитети. Да не ви оправят бенефикецията. Не дейте. Ами не дейте. Стрейт фитнес. Дай, аз трябва да направя двойка подай. Аз съм вземте и гледам, пишу правите. Позора човека, бе. Той позора, бе. Чай обектива, не мога го фани. Какъв сладък, ема. Те тъпите виги. Да. Аз те излизам. Излизай.
Да. Аз не съм ангажиран. Той не знае. Ще путнем една глава сега. Няма бе, те са. Тате. А? Може имате, не може да ще паметта. Снимам, да. Си буклоджия. Значи, ако са на тия момчета, сега ще изпратя тези момичета до... Ама не Той стоя аз аз. бях, че ще да ги спратя, ама не са. Аз стоям при Емито в София. Дисковете падат 24. Въобще. Дитилинке, я бягал там, Дитилинке. Дитилинке. Снимам всичко. Имам си ескалатор даже. Това е Петко Букука. Взем си дозичката днес. Я кажи го, кажи го. Аре, аре, кажи аре го. Кой казвам? Аре, кажи какво казвам. Кой каза? Петко ще ви взема дозичката не. Сега ще се виждали на Не. Ама има светлина, бе. Дай да включим светлината. Да. Дай включа светлината. Пусни слънцето, Петко. Абе, Изпечи за Георгия? да. Ти правиш късмета? Не. Аз не съм... Петре, виж какво правиш? Мамен! Петре, виж какво правиш? Георги, ти правиш така вята? Не. Брай. Емо, я погледна насам, бе. О, вижда се. Петре, я се обърна сам, бе. И как му светят очите, човек. На, я погледни да. Като лисича глас. Четири са скрити. Гошо, прави сега запис, защото накрая ще ви свърши. Той има 16 гигабайта, Да. 10 гигабайта свободни, ти правят запис 200 мегабайта. После да вземе. С супер... Петко, сега ще направиш нещо на лостоите. Ай, веднага, за публика. Щупи махай те с буклуци тук. Бягай, това е натурално до финети. Човек супер готино се вижда от очите. Я, Петре, Те не. Те си жив буклук. Петре, Мязаш на газа и фанфаст. Петре, я дръж, че ми застръхнаха за задната.